Добър вечер, мили девойки! Как сте тази вечер? Добре. Добре, не ми звучи добре, ти да виждам лицата. Ти как? Аз съм страхотна. Господина с светкави се лапа отпреде, молеца, Аска. Ау! Това е малко грубичко. Изобщо не е грубичко. Напротив, не виждам нищо. Ако сте пили добре, не е грубичко. Не сме пили добре, само 3 чаши. Да, аз няколко Мисля, че ръки. някой лъжи в момента. И то такива 3 чаши. А пък аз пих няколко ръки. Какви са тези чаши? Пластмасови. Къде ги намери? На масата дадоха ми. В краси, който го нямаше у краси. Да, но... Каската беше на Свищов? Да, пък ни бяхме от тях. Ама имахме една нова каска, друга каска. Жълта каска. Да. Ама това фенерче много гадно блести. Това ли? Според мен е много приятно. Според теб, защото не ти блести в окото на теб. Аз съм фотографа. В кое око? Извинявам се, фотография, ама ще ма спъните фотографии. Вие вече ме настъпахте. Да, ела пред другите. Аз тези ги оставите, те са пияни. Това е интервю за канал Студентски град. Това е за Sky City. Как сте вие? Не, според мен празнувате нещо. Без коментар. Моля ви се, господине, моля ви се. Това е много важно. Без коментар отиваме в Космополитън. Моля ви се. Без папараци, моля ви, ще ви съдим. Как така, Има ли господине? юристи? Ба, Тодор е у нас, човек. Ние сме от канал За, моля ви се. Моля се. Добре, снимай Васко, човек. Ей, Васко, Васко. Къде е Васко? Ето го, Васко. Васко идва кола. Ти не знаеш това да идва кола? Ама ние снимаме светкавица такова, клипче. Сериозно ли е? Той светя, аз снимам, бе. Нещо. Добре, ща. Ей, това е клипа, дай снимката. Чай снимка, чай сега. Не, мога да правя. Топ, цък. 0896 18 27 15. Добре. Ето ти ли беше, бе? Ти от нашите ли? Ви да кажеш нещо. Вие от нашите ли сте? Добър вечер. Може ли да кажеш? Канал За. Извиняваме се много. Ти си от канал За. Да кажеш нещо на камерата. Няма да ви кажа. Защо? Защо трябва ли да ви кажа нещо? Не на него, на нас. Няма да ви кажа нищо. Добре, ай от нас да мине. Ще настигнем другите. Давай, бързо изтърваме сензация. И каква поредна футболна драма в този наш спектакъл. Какво се очертава? Круме върни. Асерия, превърти. Канал За. Превърти. Коментари имате ли по случката? Само да окачите във Фейсбук, утре ще ви бъде двамата. Фейсбук. Всеки говори за Фейсбук днешно време. Декстерът. Внимавай се толкова. Асерия, превърти малко. Аз се не върни. Хоп. За прозрение говори по телефона. За поведение ще говори по телефона след малко. Непознат номер. Това е опит за атентат. Това е Ванката. Ванка, къде си е? Ванката от твоята група ми звъни, бе. Това не е добре. Тук мисля, че имаше засада. Нали? Да. Толкова се напила. Аз мисля, че... Интернет куп бодега. Да те продавали френски кебабчета. Един интересно снима клип, другия... Кирчо. Киро Свищов. Я чакай. Ау! На главата с църкало. Да, таксито е. Кажете кой адрес ви интересува. Моля, господине, кажете на кой адрес да пратим кола. Ако трябва, ще пратим човек на адреса. Моля, не разбирам какво ми говорите. Обадете на 112, моля ви Значи, са. аз не искам да помагам на никой. Според мен ми затвориха. Според мен много лошо, продължаваме. Я. Заключен се. Дръпни надолу. Оп, пускай. Цъкни го. Още един път сигурно. Не. Си ме. Ме стървахме ги. Айде, Асерия, бързо, Асерия. Аз съм, как кажа, Пепа, кой беше Петя. Аз съм Петя. Петя, са, там са. Петя. Ей! Значи, не стига светкавицата, куца ни техниката, благодарим ви, че... Мерси. Асерия, годи ги, Асерия. Бързо. Аз тичам, обаче камерата тежи. Асерия, настигнахме ги, Асерия. Интервю, моля ви, колежки. Накъде? Колежки. Не го снимам. Взема моя чадър, Да, кажете за Дали, чадъра, ако моля ми е ви. взел чадъра? Ако не го беше взел чадъра, какво ще стане? Асерия, снимай. Моля за чадъра. Снимай, Асерия. Снимам.
Падни. Кой да падне? Да превъртят. Ама не, ви имате ли лице за журналисти или въобще? Ние сме от канал за. От канал за. Ама ние този канал не сме го чували, пак те дезите не говорят по канал Не за. си го чувала на канал за, бе. Ама не бе, ние Да, си вие говорим имате само конституционно право по да BTV. откажете да ви снимаме, но все пак. Ами вижте сега. Моля ви се. BTV. Какво ще получим за Правителите интервю? почна да говорят филологията, мълчи. Коя е тя филологията? Я кажи си. Ти си филологията. Мисля, Не, че филолозите мразят колегчета. правистите. Може ли такова Не, нещо? вярно. Шибани юристи! Шибани юристи! Това е нещо расистско. Не, вярно, ние се обичаме да прави си филолог. Ама вие сте от правистите. Ма вие без нас сте загубени, бе. Ето, пак това е някаква ярост. Не, Ярос, обаче ако не сме ние да ви поправим и да ви караме, да ви мотивираме да Нека говорите тази правилно, вечер няма да момичетата кажете да две водят изречения. Ето, пак да Кире! се изтъкнат. Да, виждам. Кажете. Каква ви? Ей, стига бе! Аз болка не имам. Ела, Асеня, ела къде, ела, Асеня, накрая сме подщастилахме. Ела къде сега, Асеня. Виждате, че това има съвъкупление. Опа! Тук има Асеня, някаква интересна виж ситуация. този е шаман, виж го, каква шапка има на шаман. Оп, пак му звъни телефон, кой звъни? Кой Кажи, звъни? Кале. Ма не, ти ще ги видиш, тези хората са много в енергия. Къде сте, бе? Ела, Асеня, ела къде. Къде сте? Натам. Оп, Оп. интересно ли канал за? Нов персонаж. Според вас, как е ситуацията в държавата? Мисля, че този е от попълачите. Ситуацията Ти не мислиш? е трагична. Фанахме Колко го трагично? случайно. Според мен ще запали колата за нас. Канал за не е зет, моля ви са, без да обиждаме. Ама, не имате ли? Имам мнение, ситуацията е Нищо сети още. Моля? Ситуацията е изключително трагична. Сигурен ли сте? Сигурен съм. Я дайте снимка в профила, ако може. А в аз? Някакъв друг Добре. въпрос имате ли? Въпросът е... Вие сте изключително некадърни журналисти. Не, мисля, че вие сте неадекватен господин Пян. Асене, виждате, те нищо не стават, Асене. Представяш си такива граждани. Асене, мана съм. Ма те нямат гражданска позиция, бе. Ти им задаваш въпрос. Те не знаят какво да кажат. Това е. Шибани юристи. Това не е юрист, нищо. Значи, ето. Вижте го само. Обществото е изключително Ние му деградирало задаваме и пияно. въпрос. Но това е мъка. И така. За вас предаваха Асен и Петя. И пет. Довиждане. Асен и Петя.